Аз искам да ви благодаря, че дойдохте на днешното ни събиране и се радвам, че събрахме хора, на които може да се разчита в такива моменти. И именно това ще е необходимо на предстоящите избори и именно за това сме тук. Искам да ви представя, това са част от хората, които сме в листата, както и нашия председател, той е нашият водач на листата, да ви представям Стоян Петров. Стоян Петров, областта ръководителна партия. Кръстева. И Николай Петров. Сега давам думата на господин Лопуков. Добър ден от мене. Аз също искам да ви благодаря, че гледате време в почивния ден да се видим и да говорим по състоянието на района ни, перспективите, които ще се спра на три неща, които се говорят важни. Ще започна с състава на листата. Листата ни, според мен, е повод за гордост, защото листата излъчва сила, излъчва енергия, излъчва дух, но излъчва професионализъм и почтеност. Средната възраст на кандидатите е 42 години, което е много сериозен залог за възможност, за ресурс да се работи активно и интензивно през следващия период от време за интересите на проекта на региона. Много добре балансирана териториално представителство, много добре аранжиране като професионални способности и възможности, с много силен заряд на хора от реалния сектор. Казвам, че е много загодно, защото листата излъчва и дух, и сила, и енергия. В листата имаме много ярки представители на културната общност, режисьора на пленската на Кучен театър, който беше една от водещите учителки в музикалната гимназия, хора с юридическо образование и с много сериозна юридическа подготовка. Това всичко е правено с стремежа да отговорим на потребностите на нашия регион. Второ, ми се струва за важно да подчертая ангажиментите, които искаме да реализираме в селското стопанство. Искам да го кажа точно тук. Ние през последните 15 години допуснахме като държава много други грешки в селското стопанство. Няма да се връщам в 90-те години, миграционните съвети, кой как се е движила с тях, как разбихме земеделието си, как съсипахме пазарите за земеделска продукция в чужбина. Аз миналата седмица бях в България, на среща с техния министър на вътрешните работи. И трябва да кажа колко. Ние сме учили унгарците на селското стопанство. Ние сме учили унгарците на земеделието. И там има повече от 10 пъти повече оранжерии и съоръжения, отколкото в България. Там практически е решен въпроса с вътрешното задоволяване, с нещо подчертавам още веднъж, ние сме ги учили, да сме развали пръста в тази посока. Една от грешките в земеделието е, че всъщност евроинструментите, фондовете бяха насочени главно към зърнопроизводството. Голяма част от зърнопроизводството е ориентирано експортно, изнасяне на зърното, и то после ни се връща под формата на крайна продукт, формата на готово изделие. Сризалите звучи друго, връщаме се под формата на вафли, на бисквити, на фитета и на всякакъв вид тестени изделия. Нещо да си ги правим тук в България. И за това и ние държим първо да има много по-различно структуриране на средствата, които се инвестират в селското стопанство. И второ, настояваме и ще го реализираме изграждането на държавен инвестиционен фонд с 1 милиард лева държавен капитал и реализацията на публично-частното партньорство, точно за изграждането на такива малки и средни предприятия, които да гарантират заедността в населените места.
по-малките общини, по-малките села. Една от причините също да се разделим с ГЕРБ е нежеланието да се формира такъв държавен фонд, който да инвестира в реалния сектор, който да инвестира в реални производствени предприятия, да създава заетост. Това са неща, които за нас са изключително важни. Да направим и крачка в посока на преодоляване на демографската криза. Ако трябва да съм по-точен, ние сме в ситуация на демографска катастрофа. Ние имаме ниска раждаемост, за съжаление имаме висока смъртност, имаме обезлюдяване на населени места, имаме обезлюдяване на общини. И това е резултат не само, разбира се, на ниската раждаемост, но и високата смъртност. Това е резултат и на миграционни процеси към Западна и Централна Европа. Подчертавам специално усилията ни в селското стопанство, защото Плевен е единствената страна, която на своя територия има селскостопански института по царевица в Книжа и двата института в Плевен, Оражето и Вода в ние трябва не просто да съхраним тази научна мисъл от цяло селското стопанство в аграрната наука, а да създадем условия за реализация. В резултат на съсипията в селското стопанство много тежко ударихме и до себе. Предполагам, че една част от вас се спомня какво беше до себе и какво е сега. Едно отсекче на фона на мащабите, които произвеждаше и изпълнение на износа, който ви отидеше. Така че точно в селското стопанство това е много съществена разлика с всички останали участници в фигурата на превара. Ние предлагаме качество, ние предлагаме реален ангажимент на държава. Не може селското стопанство да бъде свивано до зърнопроизводството и после да се чудим защо се превръщаме в пазар на томати, на краставици, на честа, на фрукта. Това са необясними неща. Искам да кажа достатъчно ясно и категорично, че виждаме в туризма възможност за много сериозен потенциал и развитие на Плевен. Ние сме в навечерието на 140 годишното освобождението на Плевен. За съжаление, ние сме инициирали изграждането на Министерството на туризма, заедно с генералния министър повече от 2 години, на газ. За съжаление, един от тежките провали на ГЕРБ е било ГЕРБ разбира туризма като 2 месеца лятото и 2 месеца зимата. Не е така. Плевен имаше един от най-силните дистрибуционни комуникатори на туристически продукти в лицето на културно-исторически. И сега, точно в навечерието на 140 годишнината, ние трябва да направим две неща. Първо да искаме от министъра на образованието българските деца да дойдат да видят Лавров парк, да видят Мъртвата долина, да видят панорамата на освобождението на Плевен. Тази година, освен 140 годишнината от Плевенската епопея, се навършва 40 години от изграждането на панорамата и 110 години от изграждането на мавзолея освобождението на Плевен. Впрочем, първият паметник в България, който е направен изцяло с дарени средства от гражданите. Аз Фердинанд е инициатора, но 110 години първата голяма дарителска акция в България, която е адресирана към освобождението в историята. И ние трябва да настояваме министъра на образованието в програма на училищата и да вкара. Тук трябва да дойдат децата на Бургас, от Видин, от Благоевград, за да видят своята история. Аз го казвам, няма да спра да повтарям с болка на 3 марта, като гледах телевизия и питат децата, кой е за вас 3 марта? Едно момченце, като го гледаш си, какво пише. Казва за мен 3 марта, почина ден. Ние не покажем ли първо на нашите деца, нашата история,
ние ще загубим идентичността си, ще загубим гордостта си на нация с 1300 годишна история. Ние трябва да развием винения туризъм. Традиционен винарски край. Цяла Европа, Унгария, Словения, Словакия, казвам, държави, които са близки до нас като начин на развитие, за да имат така откроено силно лозарство и винарство, направиха от винарския туризъм силен туристически продукт. Нас нищо не ни пречи. Просто липсват умения. Православните коридори. И Светата православна църква, българската, и руската, и сръбската, и гръцката, повече от 7-8 години обсъждат помежду си възможността да се организира православен туризъм. И ние останали не разбираме защо българската държава не използва възможността, които има. Като казвам културния туризъм, ние сме държавата, която е дала на световната певческа култура най-много. Тято Попова, и Гена Димитрова, и Христо Пръдоров, и Сен Артега, и Древно всички. Съсипахме лауреатската книга Като Попова, съсипахме дните, които са посветени на Гена Димитрова. Правим ли нещо да покажем галерия Илия Вешков? Правим ли част от привлекателен плеер? Или галерията на академик Сотир Рус? Плеер трябва да има съвършено друга политика, от гледна точка на своята привлекателност. Това съвършено различни парки, Кайлъка и Скобелев парк, са различни като съдържание. Не ги показваме на България. Ние имаме енергията и волята и потенциала, капацитета да възстановим плеера като реален туристически привлекателен център. И ще завърша с отношението на всички политически сили към големите енергийни проекти. Южен поток минава включително и през Дърнишката община. Това са работни места 1000. Това е голяма инвестиция. Това последствие обект, който се нуждае от обслужване. За съжаление, Южен поток с еднакъв успех, като съсипаха и БСП и ГЕРБ. БСП не направи проекта корпоратив, напротив, създаде условия да се счита, че това е корупционен проект, а ГЕРБ просто не го реализира. Ядрената централа в Белене. Защо почва с Южен поток? Защото никой от двете правителства на БСП и на ГЕРБ не намери отговор на въпроса какво правим след 2018 година, когато ще приключи договора между Газпром и Украйна. Виждаме какви са отношенията между Русия и Украйна и нямаме илюзии, че там няма да върви газ. С какво ще гарантираме нашата икономика? С какво ще гарантираме нашия вид? Не е нормално Европейската комисия да приветства изграждането на Северен поток, с който се гарантира Германия. А ние като правителство и като държава да не изградим Южен поток, по положение, че имаме подкрепата на Сърбия, на Чехия, на Словакия, на Словения и на Италия. Това е нашия интерес, говорим за други неща. И Белене. Ако ние не започнем сега изграждането на ядрена мощност, нова, ние след 20 години влизаме от групата държави, които произвеждат ядрена енергия. Преди 15 дни Европейската комисия даде разрешение на Унгария да строи подкрепи Унгария за изграждането на двата руски реактора. Станишев ги спря, БСП ги спря. Аз няма как да не ви се извиня, защото аз съм участвал в лъжата Белене. Аз съм идвал и тук да убеждавам да гласуваме на референдума в подкрепа на Белене. За съжаление, Станишев спря проект. БСП спря проект. Една от причините да се разделим с БСП е тази.
Последствие Бойко Борисов поне беше достатъчно честен да си каже, че Хилари Клинтън му казала да не строи Берни и той послушал Съединените щати и няма да строи Берни. Има свои национален интерес. Дарем още веднъж, това не са 10 000 работни места. Само. Това са високи технологии, това е друга инфраструктура, това е друго място на Плевенския регион в развитието на държавата и на Югоизточна Европа. Значи Унгария започва, и те ще започнат по най-бързия начин. Изграждането на два реактора. Турция приключи с планирането изграждането на две ядрени централи. Едната руска, другата японска. Говорим технологии, собствено се разбира се, на държавата. Румъния приключва. И ние в един момент от държава, която е обезпечавала енергийната сигурност на Балканския регион в Югоизточна Европа, ще стане носител. Аз ги слушам представители на ГЕРБ и на БСП, как говорят, че във Варна ще се изгради хърт и с този хърт и ще си решим енергийните проблеми. Трябва да има тръбата там. Как ще стане това? Друго казано е резервуар за големи количества газ. За сериозно. Така че това са съществените отклики между нас и останалите участници в това. И търсим вашата подкрепа, защото искаме да гарантираме стабилност на Народното събрание и развитие на държавата. Сега това, което става, е недопустимо. Ние в този изборен процес допускаме вмешателство на Турция по един безогледен начин. Ние настояваме преди 7-8 месеца този турски посланник да бъде изгонен от България. Пряко се беше във вътрешните работи. Пряко участва в предизборната агитация. Това не е станало сега. Това стана по времето на ГЕРБ. Той е лидер за партия ДОСТ. И правителството на Борисов си мълча, защото Лютви Местан ги подкрепи на президентски. И това никой от нас не трябва да го забравя. Значи, това е партия, която пряко обслужва чужди интереси. В случая на Турция. Аз няма да се връщам на тази паметна целувка между Лютви Местан и Сергей Станишев на Орлов мост. Но като излизаме да гласуваме, да си даваме сметка, кой с кого се душка, целува и прави още по-знае какво. Не е нормално турската държава да се вежда по този начин. Турски министър да отива там, където са избирателните секции, разкрити, обявени от Централната избирателна комисия в България. И тук нашите министър-председател и президента да мърморят. То не е редно така, това ще го даде. Няма, не е редно така. Гониш посланника, веднага, днеска на часа. Бойко Борисов не го направи, пак казвам, това беше цената. Местан да го подкрепи на президентство. Сега Гърчико, защо не го прави? Това ме радва, защо не взема ясна категорична позиция. И това са проблеми, които ние като се правим, че не ги виждаме и като ги заобикаляме. Утре Турция чрез тях ще присъства в Комисията по национална сигурност на Българското народно събрание, Комисията по външна политика. Не може така. И да се прави, че тези неща не ги виждаме и че не съществуват. И приключвам с това груба фатална грешка може да направим на настоящата криза. Гласуването за господин Марешки и за те наречените патриоти е много груба грешка. Патриотите и ДОСТ са скачени съди. Патриотите не желаят там да се реши въпрос. Защото те излизат и ги и по този начин разчитат, че прибират някакво обществено народно недоволство. Господин Марешки обикновено купува гласове.
Аз онзи ден показах лекарство, което се раздава безплатно в неговите аптеки. Днес ще вземем безплатно лекарство. Само че това лекарство го плаща, защото това е банда на горива, това са производство на некачествени продукти, внасянето им, продажбата им в аптеките. И ние трябва да си даваме сметка. Ако искаме това качество на живот, ако искаме това качество на обслужване, добре, но да знаем, че ние сме си го поискали. Те наречените патриоти лъжат в захлас. Излизат и казват, всяко населено място полицаи. И в моменти има 4 има около 6,000-7,000 недокомплект в МВР. Тоест има свободни места в МВР. Има 4700 населени места, това означава да назначим нови 5000 полицаи. Не коментирам, че 5000 полицаи са 5 милиона месечно. 60 милиона минимум, това е без облекло, без оръжие, без автомобили и така нататък. Решението е съвършено друго. Решението е организационно преструктуриране на министерството и гарантиране на контрол върху мобилността на полицаите. Предлагаме ви разумен избор, предлагаме ви силен избор. Аз няма да се спирам на всички ангажименти, които поемаме. И Цецо, и колегите са на вашето разположение. Аз ще помоля... Един въпрос. Да. Това е малко общо. Защо тази държава, защо тя е ясно, защо вие политиците не бивате на въпроса? Защо нашия материал, както се изказа Бърбърг в Америка, това беше нашия материал да казва. Откъде идват нещата? От родителите. Аз съм нещата на училище учител. Има по-добре от нещата. Нещата идват от родители, идват от семейства. Отдавна там, децата. Децата са ни неграмотни. Много малка част, аз съм дошъл заради него, до вас, който сте ви, които смея да твърда, че е много перспективен човек, но те са малко, много са малко. Как искаме да развинем тази държава? С кои политици, къде да влезат, в коя партия? Кои са тия умни хора? Всичко идва отдолу. Защо не почнете от там? Някъде. Не знам, вие сте политици, вие сте умни хора. Вие мога да решите. Оттам нататък вече се наредят нещата. Така се мисля. И с икономики, и с отношения между народи, и допълнително. Ние просто нямаме умен материал. Грубо казано, много е грубо властта на ския приказка. Мисля, че тази приказка, която каза на Бойко, материал не е просто. Искаме да развиваме държава. Как ще стане? Някъде от това може да трябва да напишат. А то ще бъде в много години. Трябва да кажа с съжаление, че системата на нашето образование е дълбоко сбъркана. Много. Не може от първи до четвърти клас. Извинявайте. Много нищо се смеха, нищо да направи. Не може от първи до четвърти. Партията. Не. Да не зависи от тях. Не е така. Аз като съм бил министър на вътрешните работи, от мен е зависело, аз съм го направил на всеки 6 месеца да дигаме заплатите на... Не, има министерство. Дали това министерство на образованието, дали е на културата, дали е на земеделието, то е министерство и министъра има инструменти да решава и да води политика. Казвам, аз съм индигнал на полицаите на всеки 6 месеца заплатите с 6%. Защо 2008 до 2009 година спряха да ги заплащат? Докъде и икономика, къде почините? Не. Липса на воля, липса на уважение към този състав. Какво означава ти да въведеш от първи до четвърти клас
да няма оценяване и не се повтарят класове. Няма никакво значение ученика подготвя или не. Това е престъпление. И това е престъпление. А това престъпление има име. Името е Меглена Кунева. И сега, като ходим да гласуваме, не, аз покажа нещата си не фамилии. Сега, като ходим да гласуваме, да знаем, че какво гласуваме. Ако искаме неграмотни лица, гласуваме за реформаторския блок. Така е. Значи, като искаме, какво означава имаме 70 000 места във висшите учебни заведения за прием? Това е плява. Преди плявата завършват между 50 и 60 хиляди абитуриенти. Значи, въпросът е да се дотъркаляш до стъпалата на вуза и да влезеш вътре. Ета внасяне. След като в Софийския университет право се кандидатстват на документи без прием. Не, аз го казвам, това са престъпления към нацията. И като искаме да сме съучастници в престъпленията към нацията, гласуваме за тези, които направиха престъпленията. Защо Ивайло Калфин искаше да наложи отговорното родителство и не получи подкрепа? Може да има прием по диплом. Моля? Прием по диплом. Нормално ли? Не е нормално да го спрем. Само, че ние сме го направили, приемат се повече деца, отколкото завършват. Какво е това? Значи едни пари изтичат, защото безогледно. Това делегира бюджет, според мен не. Да, че аз не бих абсолютно. Да, проблемът е, че се получава работата на учителя, който трябва да... защото той знае, че като ви няма децата, го няма и него. И се пишат едни списъци, и тези списъци, част от тях са кухи и така нататък. Ма не, това е истината. Какво значи да ние говорим? Като ние говорим, какво правим? Като ние говорим, тя се развива снежната топка се върви, нацията става все по-неграмотна или по-малограмотна и нещата си вървят на зле. И ние в България 5-6 години нямаме завършил Стругар. Нямаме завършил Фризис. За какво машиностроение ще говорим утре и за това? Кога ще се започне отдолу от семейството, от децата? Вижте, ние около 89-та година сринахме една ценностна система, която сигурно имаше своите услуги. Ма на нейно място не изградихме нищо. Колко дена в седмицата имаме новини, в които няма побой на дете на дете? Това не смъртни случаи от побой на дете на дете. Колко дена в седмицата нямаме случаи деца да бият учител? Колко дена в седмицата нямаме случаи да е бит лекар? Казвате семейството ми, какво е отношението към майка? Какво показваме ни? От 20 години съм учител. От година на година казвам го. Ние не възпитаваме децата си. От телевизора върви агресия. Аз питвам 5 пъти. Кой разрешава порноканалите? Кой разрешава порноканалите? Ние имаме 7. Що не вземе? Не където иска. Той сигурно като иска шашканина ще го намери през интернет и от тук и от там. Само, че ние го институционализираме през телевизора. За какво си говорим? Аз се връщам на това. Аз не мога да си представя да ми мине през главата, че си говоря на учителката на ти. До ден днешен имам няколко живи, да са живи и здрави учителки. Аз като ги видя, ми се тогъват краката. Да, така е. Така е, защото тук все пак патриархалното... Ами, последните 4 години на правителството на БСП, на Орешарски и правителството на ГЕРБ, да сте ги чули да говорят за детската наркомания. Само, че те са по тая логика. Да не го говорим, то не се говори. Как да се говори, като ти го
говориш, заобикаляш проблема, само че проблема расте. И така де. И за това нещата трябва да ги казваме каквито са. Не е нормално да го премълчаваме и после да викаме, защо така стана. И така стана, защото всички си мълчим и си траем. Нали? Разбираме. Ако искаме неграмотни лица, гласуваме за този, който ги направи неграмотни. Това е. И всички се гордееха с реформата в образованието. Тук и Найден, и Цецка, и се гордееха с реформата в образованието. Това е резултат от реформата в образованието. Аз, примерно, да ще кажа, не съм приложен не знам защо. Не, то всеки знае всичко. Както и защото, в крайна сметка да се покажем всички се изредите, не станаха неща. Но най-вече ми се ще да гласувам, ще бъде хората, които ще обещаят нещо и да направят. Но не тия гълдомански обещания, ние ще направим България слава. Няма да стане слава. Аз подавам примера с Белене, защото следващата сега седмицата, която почва, пристига представител на атомостроен спорт в Белене, господин Тотян, който ще оцени площадката и който ще създава организация за доставката на оборудването от Русия. Неща, които са реални. И като дойде това оборудване от Русия, какво прави? Драгомир Стойнев, който беше министър на енергетиката, съсипа Белене. Той тръгна да строи седми блок в Козлодуй, на Уестингхаус, където блок няма никъде да се отвори. Трябва да отсяваме кой е лъгал, защото вие казвате, всички се изредихте. Готов съм да отговарям за всеки ден като кмет на община Плевен и като министър на вътрешните работи. За всеки ден. И ще кажа какво съм направил. Не, аз не казвам да са съди. Поне казвам, всички се изредихте и нищо не стана. 2005-2008 година генерално сменихме автопарка на министерство. Укрепихме състава. Изградихме нов сграден фонд. И тук в нашия окръг направихме 3 нови полицейски участъка. В Никополско, в Славяново Плевенско. Що сме го направили в Славяново? Заради мечка. Първата работа, дето направи Цецо Цветанов, това беше. Закри участък в Славяново. И после викаме какво става. Това става. Защото реформата в МВР не е да се платиш униформения от улицата и да пипиш администрацията и организацията на работа. Така че... Цялата работа е много сложна. Още не. Няма как да стане Швейцария. Ние двамата с вас може да си приказваме до утре сутринта. Сигурно не знам те как се чувстват, но нали, да сме наясно. Едно нещо или го правиш, или не го правиш. Значи, като си поел отговорността да отговаряш на Министерството на образованието, за образованието на децата ни, и го правиш. Нали? Казвам, това е резултата. Първи до четвърти клас няма оценки, първи до четвърти клас не се повтаря и то от тях пети клас не е грамотен. То пети клас трябва да почва да го учат, да чете, да пише, да смята. Значи имаме избор. Или избираме това да сме неграмотни, гласуваме за реформаторския вот, за там Радан или други още двама, или търсим решение на проблема. Ако търсим решението на проблема, ние сме готови, ние го показваме, тук има учител, тук има човек, който е пряко свързан с образованието и всеки си прави своя избор. Аз съм убеден противник на законовата норма за задължителното гласуване. По много причини. Това е деморализиращ акт. Задължително ли беше гласуването? Задължително. 60% ли гласуваха? 60%. Другите 40% дете гласуваха какво? Значи ние създаваме закон, който сами знаем, че няма да изпълняваме. Създаваме го, нарушаваме грубо, драстично закона и от това нищо не следва. Значи ние създаваме закони, които нарушаваме. И този закон за пушенето
Аз не избягвам да говоря на темата, защото съм бил върхушаш, пушил съм по 3 кутии цигари на ден. От 8 години не пуша и не искам да изглеждам като избикар, дето много да пуши, на всеки да пуши, па сега не знае останата. Само че аз съм се изказал в Народното събрание, че този закон е грешен, защото ще бъде нарушаван. А да бъдем честни пред нас. Има ли заведение, в което не са пушили? Може би има, да. Ама не е това решение. Една година преди това всички тези собственици на малки заведения, на кафенеца по селата, по малките общини, същата тази държава ги накара да разделят на две, тук се пуши, тук се не пуши, за да се пуши тук, ще вкараш едни пари в вентилационни съоръжения, потрошиха маса пари. И след една година същата държава, същия ГЕРБ, същото БСП им казаха, забраняваме пушене. Той е вкарал всичките си пари, теглил кредит, за да направи вентилационната уредба и после казваме, не. Беше каквото беше, сега забраняваме пушенето и цяло. За какво го накараха преди една година да си заложи апартаменти, жилището и всичко. И приемаме, че забраняваме пушенето, с ясното съзнание, че се пуши. И това е корупционен инструмент. Те, дето проверяват, 5 минути преди да влезе, пращат човека, дето иди там, кажи на оня, че черним си малко. И какво некой го не знае това? Так, спокойствие на към. Тези разрешителни режими, това се е строго корупционна среда. 907 разрешителни режима има само Министерството на икономика. Само Министерството на икономика. Оттам нататък за земеделие, сигурно трябва да има такива, когато става дума за човешкото здраве, когато става дума за околната ни среда, когато става дума за националната ни сигурност. Министерството на икономиката бива 907 разрешителни режима. Това са 970 инструмента за корупция. За мачкане на малкия и средния бизнес и за рекет. Сега се продължим, но другите имат някакви въпроси. Аз съм по-приказлив, но то се дължи на професионалното ни увреждане. Аз съм учител по образование. Ако имате някакви въпроси, готов съм, няма въпрос, на който има неща, които не знам. Нали, но той всичко знаят само Валери Симеонов и Василин Маришко. Аз не съм подготвен по всички въпроси. Може да хванете някъде неподготвен. Но няма въпрос, който да ме притеснява. Благодаря ви. Аз ще помоля след специално да разподели за политиката ни в доходите и за състоянието на институциите и състоянието на спортната база в това, защото това е много тежък проблем. В неговото присъствие, разбира се, че не е удобно да нас говори. Благодаря още веднъж за времето, което разгледате и ви казвам, че аз го оценявам човешки и като наш ангажимент и наше задължение. Ние много говорим за правата си. Децата правата, родителите правата и някак си изпускаме този задължение. Сега аз слушам тази сутрин с предавам говорилите места на телевизията. Как мога да драска ли слушилите буса в разлика? Кой го надраска и 2 или 3 или 5 или турски телевизии се оказаха случайно това? Как става тази работа? Значи това си е планирано, активно мероприятие, как се казва на спортния език, самоконтузия. Нали, не е моя работа, има си разследващи органи, те ще кажат, ама да го потрошат точно в автобус, да го потрошат точно в Разград и точно в Разград да се окажат няколко турски телевизии. Има някаква мярка. Остава на страни, че Министерството на вътрешните работи тези автобуси трябваше да ги изпорестуват. Ходят, дигат шум, музики, балалайки, не знам какво, тероризират населението на десетки села. Нарушават обществения ред. Какво трябва Министерството на вътрешните работи? Правата на човека дадема и аз имам права. Аз предпочитам да ме буди петела, не да ме буди мама. И така. Благодаря още веднъж за времето.
Аз ще допълня господин Петков, най-вече програмата за топлите и ще дам и примери, защото вие казвате, дали политици само обещават. Значи аз съм политик от 3 години. Тук в листата, които са и хората с мене, всъщност преди това не са членували на други партии. Обвиняват в лъжи. Ще бъде конкретен. В нашата програма, ако обръщате внимание, за топлите е предвидено повишение на минималната работна заплата, която в момента е 460 лева, с 10% на година. След 4 години, като изтече мандата, с 10% на година става 700 лева минималната работна заплата. Ще ви кажете, това не е обещание на патриотите с 300 лева минимална пенсия, защото Ивайло Калфин, който имахме ние представител в предното правителство за година и половина без последните 7-8 месеца, който беше вице-премиер и министър на труда и социалната политика, по негово време минималната работна заплата се дигна с над 40%. Значи не говорим това за политика. Още друг пример. В програмата ни е заложена безплатната ясна и детска градина. Имаме това един кмет на община Стрелча в момента, който в предизборната му платформа беше заложено на всяко родено дете се дава на семейство 1000 лева и безплатна детска ясна и последствие и детска градина. В момента за години и половина са родили 37 или 38 деца. В общината на всяко семейство е получило 1000 лева и е подсигурено безплатна ясна последствие и детска градина. Така че нещата, които нали казват политиците, обещават. Моля? Да, от общината същото трябва да се води със средства от държавата. Защото Ивайло Калфин беше с нас тук на среща, те го питаха това възможно е. Да, възможно е и числено 300 милиона ще струва от бюджета. Преди бюджет, който обижда 100 милиарда на държавата, на 300 милиона, мисля, че няма да ощети държавата. И една от причините за да се вкара безплатната ясна и детска градина, това се отнася и за младсинствата. Защото сега те казват, крадем, защото няма работа. Следващия момент работодателът казва как да го вземат, защото той не грамотен. Те имат голяма част от тях, които не могат да напишат трите имена. Не познават числата. Ако се подсигури безплатна ясна и детска градина да се дължат в съответствие да следят децата, които да се интегрират, да се научат на навици, и ще е много по-лесно да стане на 6-7 години да тръгне в първи клас. А не до вчера да не е влизал в никакво учебно заведение, да го накараш да почне първи клас, той не знае български. Това е изключително. И след това кара 1-2 години и те отпадат. И ние трябва да се опитаме да разберем. Да, точно това е, че те така ги научи държавата последните години да чакат само на социалните помощи. Да. Значи те Ивайло Калфин не стегна времето и време за една от причините ние да излезем от подкрепата на управлението на ГЕРБ и на реформаторите, защото споразумението, което бяха подписали нашите с началото на мандата, и ГЕРБ взеха да не ги изпълняват от натиска точно на реформатори, на патриоти и на тем подобни. Затова ние се изтеглихме, след като отначало те приемат нашата програма, приемат нашите условия и в един момент, защото патриотите не искат така, реформаторите не искат така и който се укриваше, защото му държат мнозинството и ние затова и напуснахме май месец управлението. Отделно има заложено при нас да се отмени плоския данък за физически лица. Значи нали разбирате, че сега всички го, особено БСП, беха за премахването, сега вече не са за премахването. Значи не е нормално един човек, който взима минималната работна заплата да му се удържа 10% и един, който взима и 10 лева и той да плаща 10%. Защото минималната заплата, като се вземе 10%, процентното съотношение от данъка е много по-голямо, отколкото и то на 10 лева, те са облагани до сега 2600 лева. От 2600 нагоре само 10%. Това също е заложено в нашата програма. Отделно е заложено за малки фирми, нови от 3 до 5, да имат гратисен период от към данъци и за да могат да съществуват. Отделно този фонд, който Румен спомена за 1 милиард, това е оговорено от 2 години, това го има в западните страни. Този фонд е за съвместни предприятия, правени малки фирми, който иска, примерно, да се тегли заедно да почне това също някаква икономическа обосновка съответно и
и доказване на са влиза като съучастник в държавата, като контролиращ орган. Дава се, примерно, трябва ти 20 000 лева да отвориш едно стопанство, условно говоря. Дават ти са, но не с като банките да те вземат, да те искат залог на къщата, на или кой си, на ето си. А това ти се отпуска държавата, те те контролират, докато се възвърнат парите във фонда и след това, като вървиш добре, и продължава самостоятелно. А тук в България какво направиха, който текли кредит за да прави някакъв бизнес, като фалира, те не само, че фалираме, те му взимат и къщата, и колата, и живота, и здравето. На Запад как има, значи фалирала фирма и той примерно след 2 или 3 години той пак се възстановил. Или точно заради това, защото не му взима здраве при жилището и всичко е с такива фондове. И това е доказано. И също го има заложено в отделно специално за пенсиите. Ще гледали есента дебатите за президентските избори. Ивайло Калфин беше наш кандидат за президента. В един дебат, който участваше и Красимир Каракачанов Патриота, където се изцепи ние, ако вземе властта, 300 лева минимална пенсия. И той Ивайло му каза, да дай говори популистки приказки. Това е нереално. Няма как минималната пенсия да бъде 300 лева. И след това срещнат хора, които са пенсионери и казват, добре, толкова глупости говори, аз си взимам 320 лева и съм работил 40 години. Ами толкова не е работил един час и той да вземе 300 лева. И той Ивайло Калфин му каза в ефир, много по-правилно и много е да се преизчислят на хората пенсии. Защото има пенсионери, които са пенсионирани преди 20 години и той даде пример с учител точно. Един учител с 35 години трудов стаж пенсионира с 97-8 години, в момента взима 160-70 лева пенсия. Аз един учител пенсионирал се преди 2-3 години, пак с 35 години трудов стаж, аз взима двойно и тройно повече по-голяма пенсия. И те най-лошо, че тези хора, които са пенсионирали преди 20 години, аз обикалям на малките населени места и навсякъде, има те са вече възрастни хора, които са над 75 години. Повечето са самотни вече, или вдовици, или вдовици. И казват, аз как да живея с 160-70 лева пенсия, лекарства, да си купа, то къде да си плата, храна. Не, то не е само за учителските, то това се отнася за всеки вид извършен труд. Просто, наистина, той има сега тогава, примерно, учителската заплата е била 300 лева, примерно 97-8 години, когато се пенсионира на база изчисления средни доходи и заплати на това, то е нормално. Но не може сега за една и съща извършена работа за един и същия трудов стаж да се взимат с пъти повече. Което за мен е много по-справедливо. И така трябва да се направи. Но просто и това беше залегнато в програмата като социален министър, Калфин щеше да го въведе. Ако се спомняте 2014 година, като се сформира правителството, тогава Влади Горанов, вашия съгражданин, финансовия министър, излезе и каза, няма пари в хазната, БСП и ДПС опоски хазната, няма да има надбавки за пенсия. Но Ивайло Калфин намери. И се дадоха за там под 200 колко лева беше тогава, им се дадоха дена, те няма да оправят нещата 40-50 лева за великенски коледни надбавки, но все пак е някаква помощ. И Бойко излезе с удари гради, аз ги дал на пенсионерите, той всичко това е аз. Защото той бърка в джоба и си ги дава. Най-вероятно. Сега преди 2 седмици и 2 в Плевен и бил казал, ако не направим магистрала Хемус, но това Плевен умира. Очаква Плевен умрял. Видите, го не виждаш това мандата си министър-председател не вижда, че той не умря. И сега изведнъж, за съжаление, ние последните 2-3 години нагоре в Северо-Западна България. Северо-Западна е при многото преразпределение. За съжаление, където сме били икономически и финансов център на Северна България, това е регион. Това как го казва Румен специално за земеделието. Аз съм бил в листата за евроизборите 2014 година, водач тогава ни беше Ивайло Калфин и той навсякъде казва, че това трябва да се спре да се... Навсякъде в Западна Европа има таван на субсидиите за земеделците, за родителите. В България какво стана? От 80 колко процента от субсидиите ги взимат 4-5% от проблемите за родителите. От Сопот, примерно тук е Очовски, не знам си какви те са трудности. И се убие животновъдството, зеленчукопроизводството, всичко. И това не се създава, както не ми казва, а 60-70% от зърното ние го изнасяме навън. И те след това, както ние го вкарваме тук по дори, и парите пак отиват навън.
Те не остават. Как да се открият работни места в най-малките населени райони, точно с ние сме земеделския регион. Ако дойде някой почне да ми каже, ние ще строим фабрики, като слушаме Ивано Московски филм Депак, ще направим индустриална зона в края. Че тя индустриална зона има от 40 години в края. Само че всичко се съсипе, ако не работи. Ще да сме правим индустриална зона. И то си има. И източна, и западна индустриална зона. Те са бившите предатели, това са индустриална зона. Така че ние не обещаваме гръмки неща. Аз съм бил при нас за кмет направя, ще ви кажа, отивам в Кривица на събрание и един човек ми вика, ти какво ще ми обещаш, ще останеш кмет? Викам, аз мога да обещавам, че ще бъда жълтици от небето. Ами защото вика един там кандидатите, където беше, обеща, че се асфалтира тази улица, ако стане кмет. Там е това в Кривица проблема, че са пукат търбите всеки от канализацията. И аз му казвам, добре, не е ли по-добре да се смени канализацията, евентуално тогава да се асфалтира. Защото ако се асфалтира улицата и всеки ден се копае да се сменя търбите, тя пак ще стане също. Ебе, ти си прав, ма той така обещава. Аз му обещава, жълтици ще бъдат подобре. Така че ние ангажиментите, които ги поемаме, те не са неизпълними. Сега всички обхванаха темата за недостигане на доходите. Като почнаха Патриота и БСП, и ГЕРБ, всички ще дигат. И нашата коалиционна партньорка Татяна Дончева питаха в едно интервю, ами вие нещо за доходите, да ми да кажете. Тя казва, аз ще чакам всичките да кажат кой. И аз ще чукна чекно, защото тя да ми е юрист и ще там малко отгоре. Това е сериозно. Стига сте всички помните 2005 година как влезна Волен Сидеров в политика. А така. Излезе 500 лева минимална пенсия, 1000 лева минимална заплата. Лева, при 12 години си излизал от парламента. Бил си златното пръстче в парламента, в управляващите. Защо не дигнат доходите? А сега пак Обединените патриоти пак ще дигат доходите. Най-лошото е, че хората вярват. И това гали ухото. И след това е някакво моментно, което няма никаква перспектива. Аз ви казвам и в Плевен, са общински съветник, имаме 3 човека група, ние ангажиментите, които сме ги поели, примерно не сме обещавали, това да ви казвам гръмки неща, но неща ги изпълними, които си ги устояваме. И аз се гордея, защото за тия 3 години някой така, примерно да веднъка и вие, или какво си, вие даже се мало случай, вие цепите БСП, викам аз не цепа никой, защото не съм бил нито в БСП, не съм бил никой. Но те са, както и Румен го каза, специално за нашия регион, той пропусна да каже, Южен поток, държавата губи само $500 милиона такса за транзичен ще минава гъста през България. Това са половин милиард, ще влизат в държавата, където казваме, че е бедна държавата, а ние не искаме да направим, защото американците издали. Ще направят Южен поток през Турция. Като ще излизат коли, пак ще е до Италия, защото не ги остават за Западна Европа и Италия разказа. И вместо ние да взимаме таксата в България, вместо ние, както той каза, минава през 6 общини на нашата област, това са над 1000 работни места, където говорим, защото най-големият проблем, всички знаете, тук е безработницата и демографския слив, а то демографския слив е следствие безработницата. И малите хора затова напускат региона. И това защото нямат. За съжаление, моята голямата дъщеря ще бъде. Но той процесът е вече, и това всички го говорят, но отделно БНР, където Саши Товерова е писал на хората да слушат за това БНР, но Румен Петров специално и Първанов, нашия президента, са хората, които